това е четвърти епизод от Супер Майнкрафт. И както виждате, сме се развили много повече. И така започваме. Ще покажем базата. Виждате, че сме го градили. Направили сме се ферми. Тук имахме 8 диаманта. Имаме. Нали аз направих крикер, и тук си направихме ферма, малко е грозно така. Мачи, аз ще обира. Ти имаш много. Охо. Ама аз трябва да ги събирам винаги. Това е самата истина. Все още нямаме тъпия шофер. Ауч. О, дай да го направи с костен прах. Да. Добре. Всички ли да си ги направя на костен прах? Добре, пауза си. Готово. Направихме кратка пауза, извинете. Беше гадно, оле, 27 шугаркен. Аз си взех твоя. Дай ми го. Дай да направя всички, бе. Не, дай ми го на мен, не всички. Нека всички да ги обираем, бе. Ама не, дай ми го. Всички ще направим да имаме много жито. Един ред е за мен, а един е за теб. Става. Той е за мен сега. Сега сме го върни. Добре. Върни си ми го. Колко има още? 8. Яко. Имаш ли кости? Не, всички си изхъби. Всички кости ги изхъби за шугаркен. Имаш кости? Не, нямам кости. Стига да ти ми взе. Значи, нали виждате, къщата ни е много развита. Да. Дайте пакет. Това просто направим кратка пауза за малко. Много се извинявам за кратката пауза. Браво го това е. Котките мелкат. Какво правиш, коте? Стига, бе! Културно пред клиентите, зрители. Сега да я остави го. Фада ли си, бе? Не. Не си помня, че си фада. Като малък страстник. Аз ще му фада за стръв. Дай ми пускай чудовищата. На първото подготвям се. Пламъци.
Мрази. Гастове. Ще има гастове. Нали? Да, мрази. И аз ги мразя. Не, нищо, ти им право първо припламат си и след това ще пуснат чудовищата. Като станат много, като на запалът, тогава ги спираме, нали? Ама, ние при планците ли ще ходим, бе? Да. Ти да не си луд. За какво ще ни е? Не му е страх. За отваряй. Не. Ох, аз слагам цялата... Да, за отвари за онова цялата яка. айронброня. Слагам си я. Защото с Голдброн ще бъдеш слаб, нали? Тук има много кварц. Браво на мен, че има кварц. Аз си го забръча. Къде там ходиш? Много тъпо. Че няма как се измъква. Така ситуация. Трябва да бутна. Абе, каква ситуация направихме? Сега трябва да Ти убия. дай напред, дай напред. Ама не мога да направим нищо. Ти дай натам. Ти дай натам. Ти дай натам, аз не там. Добре, аз се изключвам. Много си зле. Дай, сега ти. Ама ще да ни заседна. Да се включи. Да. Аз ти го чупих. А, не ти чупих всичко. Затова бързо хващайки. О, аз съм на новата, бе. Копнеш. Бъгнах са. О. Аз съм ти го изкопал. Много е това. Трябва да ми сложат нова карта, за да ме сама. Дай ми ела при мен. Това е от ZG-то. Идва, бе. Get out dance me. Е, тук е спална. Тата пак пъджури ги. Пак in the tour Да, прав съм, тук е. Сега ще да спалня. Още и меч. И им помагай, чули? Пусна ли ги? Да, пусна ги. Спри ги, 3 спалнаха. Спри ги, бе. Много трудни се оказаха, бе, човек. 3. Ти си Фоган! Оле! Не съм забрал. Те, що спалват по 3, бе? Ох, бързо да ги трепим и това е, мати. Айде. О, виж. Гадно. О, виж. Ти пак ме стреля. Палът, мани ги. Мани ги, ще ме убият. Те все повече се спамват, нали? Ай сега да ги спрем и след това да ги бием. Стали. Кой има? Това е Нищо. кич, си. Идва тук. Опа. Чунигаста. Спирай ги. Так му спална. Так му спална Дани, плам. вижи. Точно тук срещна хоня. Много са гадни, бе. Много са гадни те пламъци, бе. Чест. Нищо. Дъжда вече. Чест. О, Дани, виж тук, където съм аз има 2 честа. Но що спалват по 3? Това е много тъпо.
момента загубила естествено. Ма чай просто да ги бием. Стали. Ох, що гадно е. То... Като... Айди, моля. И ела да ми помагаш. Ай. Опчеч. Припусна на Макс. Не съм ги пуснал на Макс. Толкова беше на Макс. Чест. Идвай при мен. Идвам при теб. Иначе се изключвам от сървъра. Знам къде си. Виждам, че ник не е. Да. И аз. Сериозно. Да, виждам, че го. Близо. Идвай по коридорчето. Да. Ох, ето ги. Ама много са гадни, бе. Мрази ги, бе. Мрази ги, бе. Пусна ли ги? Не съм ги. Пускай ги. Овай да спираме епизода и ти ги. О, Не. И така хора ще спираме епизода. Абонирайте се, сложете ми лайк, пишете ми в коментарите и така. Бай-бай и приятел също.